Здравей, Шиши! Здравей, Фончо! Здравей, Ким! Здравей, Дънка! Здравей, фирма Комфорт! Здравей, фирма Планекс! Здравей, Софийски градски съд! Как е, инженер Димитров? 20 милиона още има да се връщат на държавното предприятие Монтажи ЕАД. Другите, както разбрахте, ги върнаха, защото ПП ги накараха. Дали тези 20 милиона, които имате да връщате, не са цената на едно обжалване, на една заповед, кой да бъде кмет на Варна? И вие ли сте, господин Димитров, човека, който ще каже кой е кмет на Варна? Или Софийски градски съд ви е обещал да ви опрости 20 милиона, така както опрости вече 90 милиона глоби на ТЕЦ Варна. Казах ви здравей, не защото ви уважавам, а защото варненци сме културни хора. И ви благодаря, че сте тук, защото тук в момента са моите приятели, моите близки. Истинските варненци са тук. За вас е това! Браво! Гордея се с вас! И искам да се обърна към опонентите на Благо с големите усти. Отворковците, пламенките, все още в България, поне на книга, има презумпция за невинност, което означава, че всеки е невинен до доказване на противното. А вие нямате никакви доказателства! Никакви доказателства! И все още в българското право важи едно златно правило. И то е там, където се извършва престъплението, там да се извършва разследването, там да се извършва задържането и прочие, и прочие, и прочие. На всички им стана ясно. Всички видяхте. Изчакаха да влезем в еврозоната и удариха Благо. Изчакаха да мине полунощ, за да стане 24 часа задържане, така че Благо да не може да дойде на гласуването на бюджета на Варна. Никога друг път в историята на България, поправете ме ако греша, съд не е заседавал в петък вечерта в полунощ. Никога! И ще ви кажа едно за финал. Ако вашите пламенки са малумни, варненци не сме!